Кордата приема интересува. Как ще да се и обяснят. Влезте вътре с кепа. Кепа само го... Какво кепа? Там го нося. Вземи другия. Вземи другия. Го направи, бе. Где го той? Люди. Това ходим по глупости. Чакай. Аз го караме. Влизай вътре. Голямо е. Питате, Кристиан. Голямо и да знаеш. А? Да. Давай. Кара малко по-нататък, като имам вода, ще ми кара. Дай, те си смели. Има наляво. Върна се назаде и се надясно. Пред мене. Потопи кепа, де? Давай, ти има... Върли го на салчите и води. Ляво, да. Дай на салчите, отиди под въдите. То той май шарали или не? Шара. Дай, стоп се. Води ми го, не сам. Давай. Сега се завърнеш и го пам. Дай насам. Го пускай, бе. Напала, бе. Дай насам. Сега като го завърнеш. Дай насам. Не мога, бе, как да го дам, бе, човек? Влези само. Човек. Чакай, бе, какво бе, човек? Кордата махни са! Не докосвай кордата, ще избяга! Видях я. Аре, бе, не е толкова голямо. Аре, давай, бе. Какво да давам ти? То вари като самолет, бе. Какво да давам? Излиза човека, не му тия кепови умрели, сега. Не го дигай, дърпай настрани кепа, влачи го. Го дърпа, давай, бе, човек, не го дигам, бе, не бой се, бе. Навивай си, бе. Майка. Навиваш ли? Влачи го сега по земята. Ай, ще го влача, навивай струното, бе, човек. Навивай струното да не се плите тук, бе. Хубаво, Ай, сетето. Няма откачени същата лампа. А? Защит ли? Защит. Няма, той още малко му е трябвало. Не може да се откачите. То се разправя направо. Паргадълко? Ти му нерви на човек. Емо, И нова женци, зелено, имаше в багажник. Снимай, иди ми го дай краса. Какво ще да? Нова жен, ще го вържа, какво ще го прави? Ясни къп? Къде си, Ива жен?
този бая натваря. Къде ти имаш, бе? Ма снима има. Клип. Не е снимка. Нали снимаш до сега? Снимам, да, то се снима. Или спря? Не бе, снимам бе. А? Снимам. Уй. Ала. Хубав, а? Има към колко? 7-8? Там някъде. Хубав. Е, такива играят там. Такива перки виждат отзад. Как се таски? Де стяга, че ще го... Викаш да го попаса малко, кайте. Държиш ли? Да пасеш ли? Гали ще ще го опитомяш ли да го правиш? Си едно кученцето се разкарваш. Само го дай настрани да не закачи. Да ще ти въжи, аз го пуснах. Ма не може да ви закачи, не? Той здраво ли е? А? Оставям го вече на спокойствие. Хубав този. Усмивка за камерата.